От края на миналата година на тези рафтове се продават вещи. Някои по-сантиментални, други по-практични, като тази резачка, например. Всички те са иззети от домовете на хора длъжници, заради неизплатени дългове. Този магазин е на частен съдебен изпълнител. Първия по рода си у нас. Макар за мнозина това да не е дотам хуманно, дори зловещо, още при създаването на този магазин съдия-изпълнителя Сербезов обясни идеята си така. Има една положителност дори, че тук с 10% в плюс ще бъде за длъжника. От сдружението, което е против съществуването на подобен магазин, казват, че така се нарушават правата на гражданите, а и отварянето му било незаконно. Защото частният съдия-изпълнител не може да извършва търговска дейност и това не е неговата същност. Това, че процесуалният закон има някаква вратичка, но никъде това нещо не се уточнява, не се регулира. По какъв начин той ще бъде хем частен съдия-изпълнител, хем ще продава тези вещи в своя собствен магазин. Малко ми е странно да се протестира срещу това, тъй като ако няма продажба чрез магазин, може да се отиде на вариант или явен търг, което е значи пред жилището на длъжника да се продават всички вещи, което е най-лошия вариант за него. Или по реда на недвижимите имоти, където цената се сваля началната с 25%. Тоест длъжника би загубил 25% от стойността на вещта изначално. След като приключи подписката срещу магазина на Сербезов, тя ще бъде внесена в Народното събрание. Ще бъде сезирана и прокуратурата, която да излезе със становище дали магазинът е законен или не.